Млади мъже от отбора на Брегов 05 при 8 по повод днешната среща. Много важен матч имате днеска с Берон. Как се чувствате преди матча? Какво е настроението? Кой ще говори? Или не, първо да дадем думата на старши треньора госпожа Проданова. Моля ви се, госпожо, какво може да кажете преди матча? Ами, аз мисля, какво е настроението? Какви са? Дали сте? Отлично, и той млече още от сутринта. Дали сте съответните така наставления, указания, те доста така се потрудиха, тренират, много са въодушевени, с много спортен хъс, което е много, много важно. Добре и много важно. Изключително важно е, че са един екип, отбор, не се проявява така особено лидерство от някой. Браво, екипен дух. Футбол е колективен спорт и това е задължително. Мисля, че и технически така добре се справят. Ще добре. Видим обаче резултат. Сигурен съм, че ще бъде положителен. Вие кажете нещо, мъже. Кажете какво е настроението преди мача. Разбира се. Вълнувате ли се? Нетърпение очакваме. Вълнувате ли се? Да. Смятате ли, че победите? Да. Ясна ли е вече тактическата постройка? Да. 4-4-2 или? 3-3-2. Чудесно. Браво. Кой очаквате да отбележи? Всички Георгиев. Дано всички да отбележите. Ами, стискаме палци и пожелаваме успех. Имате си ритуал, нали? Да. Вече има и песен. Така. Ще чуем ли? Да. Айде. 3, 2, 1. Да запеем дружно песента за отбора в нашите сърца. Червени сме, Брегов сме, юнаци сме и винаги шампиони сме. Браво!